Здравейте, ще правим канела челендж. Записваме видеото за трети път. Да. Трета път не се записа и трети път ще ядем канела. Тоест. Да. Преси. Не толкова много. Окей, толкова. Ужас. Покажи, че е канела. Да. Канела. Сигурна? Виж моето колко. Сигурна да си трети път преси. Да, сигурна съм. О, но ме гадно. Едно, Две, три. едно, две, три. Преси, телефона ми е в канела. Направи малко. Ей се.